Това е клип специално за теб. Пожелаваме ти един ден да пееш на тази сцена. А мистер Петко да танцува на нея. Това е най-невероятната сцена, защото е в езерото. Бодензе. Страхотно. Град. Брегенц. Брегенц. Ето виж, тук ще следим ние и ще те гледаме. Да. Само че дано да не вали. Да. Ако има нещо за барабани, мога да се включа без проблеми. Айде, че ни отдуха вятъра. Зайко, извинявай се. Ето, ние сме това тук. Ето това е мъглата на талките. Гледай, страхотно. Виж каква мъгла. Това е клип специално за Зайка. Да. Ето виж как се клатят фаровете. Страхотно. Като буря на море, макар че е езеро. Ето напуха чадърчето му. Айде, че вятъра ме увява. Студено! Студено е! Ще ми се появят още херпеци. О, не дей! Добре, айде, ние изчезваме. Чао! Беше хубаво. Чао! Поздрави! Сега се крием на сухо. Тук има поне малко покривче. Поне има малко покривче. Да стискам палци. О, прицакаха пуха. Ама другата на паркинга сигурно ще работи. Поздрави от Брегенц. Тук е толкова студено. Да. И аз много подходящо за този студ с къси панталони. Да не мислиш, че аз съм много дълги, с дупки на дупки. Добре. Чао! Поздрави! Да? Имам го, да. Добре. Ето тук да го видиш как е хубаво направено отвън. Ето цялата сграда, тя е невероятна. Тикет център има тук. Огромна е. Да. Ще ми стигне ли енергията за Вадуц? За Вадуц. Ще стигне, още не. Още на 100%. Как ще е на 100 на 2? Така ли? Тук някакви луди като нас идват да гледат сцената. Вау! Сега ще видиш Жълти как седи в колата и ни чака. Гледай какво е отвън. Страхотно. Това, което чуваш, не е море, а е Бодензе. Супер. Студено е. Да. А пък Жълти сме го паркирали ей там на паркинга. Ето там. Ето аз тук съм под едно покривче и се крия и последни снимки. Ето. Поздрави! Чао!